Здравейте, аз съм Иво и днес ще снимам геймплей на WWE 2K просто, не 15 или там колкото е. По принцип 15, но само 2K. Как да си инсталирате безплатно в Mobogen е. Не мога да произнеса правилно, за което се извинявам. В нас викат като ненормални. Пишете, теглите си тази програма. Мисля, че съм снимал. Да, снимал съм как се теглят Aptoide и тази Mobogen. И там пишете WWE 2K. Тук ще продължи кариерата. И тук пише 600 точки. Конектвате се с Facebook и да 500. И там, примерно, изтеглите си някоя игра и пак ви дава точки. Като изтеглите игри без точки, пак ви дава. Игри, които не ви искат точки, пак ви дава точки. Кой да ми е опонент? По-силни. Ето. Сезаро. След като съберете 600 точки си теглите. Защото не ми достигаха около 500 там. И ми изписа се конектна на Facebook. Конектнах се и гледам, това ми даде 500 точки. И да, много гадно е направено как зарежда. Изключително бавно, чакайте бе. Добре. Помислих, че не снимам. Ето, започва се. Изиграл съм 2-3 мача. Всъщност 4-3 съм победи, една загуба. Понеже като ме тушират и не знам как се измъкна. Той ми пише слайп де и аз плъзгам. Нищо не става. И играта е много яка. Може да се изтеглите. И нали, както ви казах, вместо да давате пари, може така безплатно. Уникална е. Добре, малко докато снимам така лаги. Всъщност не знам. Не, май не лаги. Какво направи, бе? Някакси без да искам да направих. Виж възмята. Айде бе, по-бързо, то моят герой буквално е бавно развиващ. Айде, смачкай го от боя, тъпи си, бе. Да, те замахват от половин час, така не може да се ударят. Айде, удря, бе! Моят герой с 10 години ще удари. Върши да удари. Как ще ритнеш като прав, бе? Герой е тъп много. Той е прав и... Ето... Добре. Тук трябва да слайпнете. Т.е. да плъзнете така. Не е така. Вие както искате на късмета. Не знам. И тук пак трябва да слайпвате. Това се нарича сенчер, което ще го направи чиста. И след малко ще ме заради сенчер. Ето, вижте колко е тъп герой. Ето, така го туширате, като си приближите двата пръста един към друг. Не ме сваляй. Добре, извинявам се малко за този шум.
Но, защо не ми плъзна? Но, спра с малко на пауза, за да се премести на другия етаж и горе да не ме шуми. Айде удри, бе! След 10 години решаваш, че трябва да удриш. Аре, де! Абе, гледайте го! Уникално от тъп герой. Не, това е тост не от герой, от играта. Трябва да апдейтнат по някакъв начин, да героите не са толкова глупави. Опонентът им да е прав, те ритат по измят. Това е синичъра, сега ще ви покажа финишъра. Май можеха да се настроят какъв да ви е, но аз не съм настроивал. Но мисля, че могат да се настроят. Аре, ставай, бе. Че ли е припаднал на му мръдно. И ето го и финишъра. С двата пръста слайпвате надолу. Ето тук ми е на мен. Добре. И сега... Дали ще го победя? Айде! И ще му правя... Туш. Победих, матч уинър! Добре. Да. И какво ми се падна? Нещо къстъм суперстар. Нещо. Този пък. Брок Леснър. Него съм побеждал един път с това. С Роман Рейнс. И на мен той ми е любимък чист с Роман Рейнс, така че... Но тук също направя много смешно, че като тичат към въжетата, нали се връщат, правят копия, но те буквално правят копия във въздуха, не докосват твой играч или твой играч не докосва другия. Изобщо не се докосват и героя пада, който стои прав. Това не знам, ще го направя така, ама... Виждате. И ще изигра и този матч. Добре, тук ми пише Select your opponent. Еми, като е само един, що изобщо трябва да го селектвам. Няма смисъл от това. Ама, какво направя? Ако не сте гледали миналия клип, който е 5-ти епизод, не 6-ти епизод на FIFA 15, тогава ще би направо на FIFA 6-ти епизод. Съобщих една информация, която е, че може би друг канал, в който качвам компютъра, от лаптопът ми, качвам туториали и такива неща. Качил съм 2 клипа, това е интрото на добро име, нали? Защото сега пък нещо е тъника. И може би ще ги обединя в този канал да са, понеже тук имам повече клипове и повече абонати. В другият ми имам 5, а в този 6. Малко смешно. Че ми се е качил клипа FIFA 15. Сега ще видим той ли е. Да, качването завършено. FIFA 16, FIFA 15 Ultimate Team, епизод 6. На WWE 2K
т.е. на играта, която сега играе. Ако искате да направя поредица, пишете в коментарите и ще почна поредица на кетча. Ето синичъра ми. Заради добре как се ми блоква ударите. Сега ще му разлупа главата. И тези 3 клипа, където съм качил други на канал там за лаптопа, от него ще ги кача в този канал. И вече ще качвам, може би, само в този, ако стане. Аз ще ви съобщя в следващия ми клип или последващия. Мисля, че ще в последващия. Поне сега мисля снимам още един. За да си наваксам тези 3 дни, в които не съм качвал. Да, 3 са всъщност. Те са 2 дея, ако не броим днешния. Стига, де. А това тук за фотозвънеца, за такива. Ето също трябва да слайпвате, за да станете. Той какъв е дебел черен негър. Направо за смях. Добре, сега ще му разбия ли главата, да. Вау. Искам да се кача на въжетата и да му скоча на главата. Айде бързо, баш тъпи герой. Да, дръпни се, тук. С толкова голям мъж. Дебелак негърски. Дебел негърски. О, мале. Ай, на земята. Явно ме удря. Ето тук негър. Ей, негър. Аре, качи се пъти на въжетата, бе. Качи се го разбия този негър, че ме изнерви. Добре, как в последния момент така се дърпа, Ще се струши негърската мутра. Дебелата негърска мутра. Ще ти разбия от земята. Сега ще го приключвам. Този негър. Понеже клипът ще е много дълъг и... Да. Ето, виждате дебелия тъп негър. Го прекършихме. Тук някакъв пакет, не знам какво ми даде, изобщо ми е зор. Как ме гледа. И то няма повече какво налесня. Тоест в този епизод повече няма какво да снимам. Не е като по принцип. Това е всичко. Харесайте клипа, абонирайте се за каналът ми. И да, това е. Чао, до другия път.